В навечерието на старта на предизборната кампания е ясен броя на желаящите да седнат на депутатското кресло от Видин. Общо са подадени 113 кандидата за народни представители, които ще се борят за тези 4 места, които ще излъчи избирателен район 5 Видински. Разкритите секционни избирателни комисии във Видинско до този момент са 238. И предстои събиране на заявления за подвижни комисии. Очакваме още няколко комисии, които евентуално ще бъдат сформирани в домовете за настаняване на лица. Може би още 7 до 10 комисии ще бъдат регистрирани. Малко над 83 000 души са имащите право на глас в област Видин. Данните са предоставени на районната избирателна комисия от ГРАО и все още не са окончателни. Комисията има пълна готовност за предстоящия вод на 2 април. Председателят и Даниел Боянов коментира, че при отчитането на гласовете в края на изборния ден не е изключено да има грешки и забавене заради отделното отчитане на вода от машина и хартия. Ясни правила как ще се случва това все още няма. Според мен, изхождайки от сегашния ни опит, ако бъде протокол, в който трябва да бъдат описани отделно от господавателите по партии, така как са гласували с машина и от тези, които са предпочели да гласуват с хартиени бюлетина, и след това да има сборуване на резултатите и събиране за един, нали, обобщен резултат, който изисква закона, е възможно да има чисто технически грешки, каквито са се случвали предходни пъти, при неправилно сборуване, при разместване на редовете, особено на преференциите. Това е възможно. Виждали сме го, че се е получавало, имало такива грешки. Може би и сега ще има, но не мога да ви кажа колко ще затрудни комисиите, защото все още не сме видели как ще бъде структуриран протокол. До няколко седмици трябва да бъде изчистен и въпроса как на практика ще се осъществи видеозаснемането при отчитането на вота.